Здравейте хора, аз съм Хиперзаз 123 и днес се надявам да помогна на втория ми канал, който е по-известен от първия, но да си върна абонатите, които имах на миналия. Ето, вече си направих профил. Ето, нали, прасенец така гледа и ето го и моя герой. Това е 4 видеоклипа. Мисля се възвръщам скоро, след една седмица, нали, тази седмица да се възвърна с нови видеоклипове и да благодаря на всички, които ме гледаха в миналия видеоклип, но този е много по-добър, много по-хубав канал. Може да видите 50 показва на първия ми клип, който е няма и една минута, събрах 51 показвания. И се радвам, че на Гари Химс по едно време качи на 60 с 9. После ги свалих с 6 и после ги качих с не с 16 и после с толкова. Сега идвам пак. И така. Много ви благодаря за подкрепата. Също второто, което искам да направя, ето този човек. Ето, абонирам се за него. Много голям пичен, ще ми прави реклама. Поради малки причини. И Миро Геймс, може би ще ми прави тия двамата. Ето вече това му ги закръглих на 200 абоната. Играят много CS на четата. И така, това беше от мен и до скоро.